Здравейте, добре дошли в най-новият епизод на InvestClub TV. Сменяме наименованието на формата ни от подкаст на TV, тъй като за напред смятам да правим малко по-различен тип формат, да се качва различен тип съдържание тук. Със сигурност еднакво полезно и интересно за всички вас, така че това е нещо по-подходящо от тук за напред. Сменяме официално името. В този епизод на гости ми е Нейчо Нейчев. Ще си говорим в доста детайли и конкретика относно имотният пазар. Ще преминем през различните детайли, като какво да внимаваме за един майстор, брокер, лихвите. Ще си поговорим за начин на финансиране, имоти с цел покупка на зелено и така нататък, и доста други неща. Искам да ви подтикна, долу в описанието може да видите тайната на имотните инвестиции, книгата, която с ръка на сърце смятам, че е най-добрата книга, писана за имоти в България, обхващаща най-много материи, 8-те различни стратегии, начини, чрез които да подбирате вашата великолепна четворка, в това число брокер, майстор, заемодател, управител и прочее, както и един куп други неща. Линковете са отдолу, книгата върви с безплатна аудиоверсия, цялостно обучение, както и договори за найем, изготвени от нашия професионален адвокат. Също така да ви подтикна, влезте в сайта ни, изгледайте безплатните ни лекции вътре, както и влезте задължително в InvestClub общност, групата ни във Facebook, в която фактически вече сме близо 10 000 души и е изключително активна. Нека сега продължим и с самият подкаст. Привет, Нейчо, и благодаря за това, че ни гостуваш за първи път, но за голяма част от аудиторията, така да ги подтикна да отворят, както и в интродукцията съм споменал, подкаста на различния брокер, така че относно имотите, много добра работа да вършиш, относно образованието на населението, така че благодаря ти за времето. Благодаря за поканата, добре заварили на зрителите на твоя канал. Аз винаги се радвам, когато имам възможността да нахуя в нечия чужо студио. Супер. Да, натрупам различен опит. Да, сега ще преминем през много полезни неща. Реално през различна призма ще разгледаме така на имотния пазар. Ще ни разкажеш малко по-напред в разговора за какво трябва да внимават хората. Така често има една лоша стигма за брокерите, която според мен не е резонна. Нали? Брокера си е тук, защото най-малко това е професия от десетилетия. Очевидно има стойност, ако си вършим работата като хората. Затова ти ще кажеш, нали, какво точно означава това малко по-напред. Но може би с няколко думи да разкажеш за себе си, за дейността ти, така да въведем хората. И след това вече започваме с по-интересните въпроси. Казвам се Нейчо Нейчев, в бизнеса с недвижими имоти съм малко повече от 10 години, занимавам се като посредник. Купувал съм си лични имоти, продавал съм лични имоти, работя доста в посока развитие на имиджа и реновето на професията брокер, плюс ограмотяването на крайния потребител, защото дали ще имаш добър резултат на пазара на недвижими имоти или не, то зависи само единствено от тебе, начина по който подхождаш. Така че информацията, с която разполагаш, е основното нещо, което ти помага да имаш добър или лош резултат. В общи линии това е най-кратко за мен като описание. Да. Супер, добре. Еми сега, значи, нека да започнем с първия, може би така ще е доста тематичен, много важен въпрос. Защо според теб, Нейчо, да опишем с твои думи, разбира се, може аз просто да добавя, имотната инвестиция е една от така най-стойностните, която един човек може да направи. Нали? Кои са качествата на една имотна инвестиция, които на теб така сте потикнали да влезнеш в този сектор и да се възползваш от неговите предимства? За мен това, което най-много ми харесва в имотната инвестиция, е възрастта на инвестицията. Тоест, ти в момента, ако купиш една сграда, която да речем е на 100 години, твоята инвестиция е към края на живота си. Обаче, ако купиш една сграда, която е на 10 години, или апартамент в сграда, която е на 10 години, ти имаш 90 години срок на живот на инвестицията. Което означава, че ако задържиш имота през целия този период, нали, тебе не те интересува какъв ще е пазара. Обаче, ако в някакъв момент решиш да излезеш, ти имаш възможността да преминеш през няколко кризи с този имот и именно възрастта му ти позволява да го ползваш за нещо друго, ако момента не е подходящ за продажба. Да речем, питай хората, които са купили имоти 90-те години. Те са преживели виденовата зима, те са преживели 2008, те преживяха и COVID и в момента продават на зверски цени. Буквално зверски. Това е начинът, по който могат да определят цените. Дали се чувстват ощетени, дали се чувстват това, че парите, които са дали тогава, сега стоеността им не е същата. При всички положения имот е едно много добро убежище за парите ти в дългосрочен аспект, ако направиш добър и интелигентен избор на входа на самата сделка.
Да, точно така. Реално имотите са един от най-добрите начини, чрез който не само побеждаваме инфлацията и караме така тя да работи съвместно с нас, а не против нас, нали, разбира се, ако си държиме парите в кеш. Какво мисли за факта? Аз даже в нашето четиво, Таната на имотните инвестиции, там доста, още в началото наблягам доста на това, че имотите дават един уникален контрол, сега ще контрол на самата инвестиция, такъв контрол, какъвто нямам в нито една от другите пет на брой, нали, активни групи, нали, облигации, имоти, акции, суровини и криптовалути. Това е единственият актив, който ние може да го купиме и директно да спечелиме след покупката. Нали. При една акция тя може да е подценена, но не от момента на сключване, защото примерно аз, Великия Бойждар или случая ти, Нейчо, така сме я закупили, тя от тук е подценена, отива нагоре, нали, не работи там така пазара. Също нещо е при биткоин или златото, докато при имотите това е нещо уникално и това също е нещо, предполагам, което и на теб така ти допада. Именно. Между другото, поздравление за книгата. Прочетох я, признавам се, на диагонал. Обаче имам възможност да премина през нея, защото аз събирам всяка така литература, която е на български автори, за да видя какво се сблъсква читателя. И книгата ти е много хубава за хората, които са решили да навлязат на пазара на имоти, за да опознаят типовите инвестиции и основите при тях. Също така е много полезна според мен и за брокери, които искат да се развиват и които искат да дадат добавена стойност на клиентите си. И както ти казах в един частен разговор, според мен имаш поле за поне още 10 книги да развиеш с тая книга. Сега на въпроса за имота, да го пречупа през призмата на личния имот, за да разбере зрителя за какво има предвид. Защото нали, когато говорим за инвестиция, там е ясно. Ти си осигурил основните си нужди, подслон, прехрана, спестил си пари, които ти останали, които можеш да ги инвестираш. И да речем, там примерно можеш да поемеш малко по-голям риск. Поглежда на хората, които си купили собствен имот. Днеска ти имаш добри доходи, имаш жена, имаш деца, които имат и определени потребности. И да речем, Лозенец ти харесва като квартал. Казваш се, аз ще живея в Лозенец, тук има много добавена стоеност за мен, транспорт, социални придобивки и така нататък. Обаче, след една година нещо става с доходите ти и имота, който си купил най-вероятно на кредит, вече не може да си го позволиш. Какво правиш? Вариант 1 да го продадеш или вариант 2 да задържиш имота, да се изместиш в второкласен квартал, в който да живееш под наем, където доходите ти ще позволяват реално ти да управляваш семейния си бюджет, а имота, който е скъп, ще го пуснеш под наем и по този начин по-лесно ще да задържиш скъпия имот, ако ти е трудно да се разделиш с него. Имота ти дава много опции да работиш с самия него, без значение какво се случва с пазара. Тоест, затова казах, ти имаш един дълъг живот и при един спад ти можеш да избереш да ползвам имота, да го дам под наем, да го ползвам за някакъв бизнес, примерно да си го направя като офис, или дори американците имат една такава стратегия house hacking, която е да си купиш по-голям имот, който да го разделиш, да дадеш една част от него под наем, да ползваш другата част от имота. Всичко това можеш да го оперираш. И затова на мен имота ми харесва наистина, защото при имота, да речем в 99% от случаите контрол е единствено изцяло в мои ръце. Имам много твърдения, които съм срещал в канали, които са много по-развити и от моя подкаст и от твоя подкаст с много по-голяма аудитория, където се твърди, че като си купиш имот с пари от банката, имота не е твой. Имота е на 110% твой. Ако спреш да си обслужваш ипотеката, тогава банката ще се намеси в твоето ежедневие. Но до момента, в който си обслужваш кредита, ти можеш да правиш с имота каквото си искаш. Може да си го даваш под наем, може да си го ползваш, може да правиш абсолютно всичко, което не противоречи с закона. Или в кръга на шегата, дори да противоречи с закона, важно е никой да не знае. Да. Иначе това е много важно, че го кажа, защото тук само да направя една вметка, тъй като много хора си мислят, че целта на банката е да ти вземе имота, а това е точно обратната цел на банката. Нали? Тя ако взима имотите на хората, банката ще фалира, тъй като нейният паричен поток, нали, разхода за вас е печалбата за банката, т.е. тези лихви. Нали, това, което иска само единствено банката, да си изима лихвите и напред, така, както си казва, вашата връзка, вашия брак, нали, да си един дългогодишен, десетилетен обикновено и така. Добре, а също тук интересно е да се останем за секунда още на този контрол, освен че реално ние го контролираме от страна до голяма степен риска в момента на покупката и тази печалба директно може да ескалираме, ако го вземем под пазарна стойност. Също нещо, което е уникално и само в този сектор става, че когато закупим един имот, дори да го закупим на пазарна цена,
да не е подценен. Ако ние вложим от нашето време, енергия и допълнителен капитал, това е единственият актив, нали, който така по този начин може да му вдигнем стойността, т.е. така на английски forced appreciation или на български казано принудително поскъпване на имота. А, нали, така често казвам, нали, златото, колкото и да го търкаме, нали, няма и по-блестящо да стане, няма да му вдигнеме стойността. И колкото да си гледаме, нали, сумата в биткоин и там електронно, нали, няма как да вдигнеме стойността. И относно това, може би, интересни практики, които можеш да кажеш, опитът ти с наемането на майстори, ремонтна дейност, може би тук е нещо, където хората до голяма степен се плашат, но трябва ли да се плашат да предприемат такъв тип действия според теб? Като цяло, ако нямат опит, е редно да се плашат. Mm-hmm. Поради простата причина, че всеки бизнес има неговите черни овце и в бизнеса с майсторите също има много черни овце, които биха се възползвали от твоето невежество на база на това да могат да ти вземат повече пари да облагодетелстват себе си. Така че ти, ако нямаш познания за всичко, което се случва, за всички процеси, които предстоят, да се опиташ да инвестираш в имоти и насилствено да покачваш тяхната стойност, е много възможно ти да задържиш парите, които си имал. Т.е. да добавиш стойност за 20 000 евро и да вземеш 20 000 евро повече. Т.е. ти да си 0 на 0 и да се обезмисли цялото държание, защото ти си управлявал риск 4, 5, 6 месеца. Тук загадна две много интересни теми за подценените имоти. Основното нещо, което трябва зрителите на твоя подкаст да знаете, е, че подценените имоти най-често ги купуват роднини и съседи. Подценени имоти те да достигнат на пазара, трудно. Дори да работят без брокер, да отидат на обява, която собственика днеска е качил, интересът към обявата е такъв, че той по-скоро ще се завиши цената, отколкото ще го подцени. Нали, тук говорим за информация, декември месец 23-та година. Ако някой гледа този подкаст след 6 месеца, възможно да не е така. Обаче към момента да намериш подценен имот дори и с брокер е трудно. С брокер може да намериш по-добрата оферта, да речем за тия пари, да е по-голяма квадратура, да е по-хубаво разпределение на стаите, да има по-правилни форми помещенията, самото разпределение на имота в самата сграда, да няма примерно север, да е вътрешен. Това може да направиш с брокер, да стигнеш до оферти, които още не са достигнали на пазара. Обаче да намериш подценен имот, това е изключително трудно и е плод на много усилия. Аз имам доста от контактите на хора, които практикуват стратегията Fix and Flip и много често се шегувам с тях, че те са брокери, поради просто причина, че те правят повече огледи от мен. Те всеки ден постоянно някъде правят огледи. Така че да намериш подценения имот и да си гарантираш печалбата на входа на сделката, когато купуваш, това е изкуство. В смисъл, това е плод на много усилия. И не трябва да се остава чувството в зрителя, че това е нещо много лесно, елементарно, mm-hmm. и излизайки утре на пазара, ти можеш да го постигнеш, стига да имаш парите. Mm-hmm. Връщайки се обратно на темата с ремонтите, там вече има две неща. Читавия майстор го няма и читавия майстор е много трудно да го намериш. Тоест тук, преди да започнеш да прилагаш стратегията Fix and Flip, т.е. да купиш имот, на който трябва да покачиш стоеността и след това да генерираш някаква печалба, ти трябва да организираш всички звена в целия процес. И едно от тия звена са майсторите. Като тук се обръщам към всички зрители с препоръката да се обърнат към хора, които практикуват тая стратегия, за да ги насочат. Дали да ползват майстор на парче или по-скоро да ползват цял екип. Добрите хора, които я практикуват постоянно тази стратегия, то за тях е бизнес. И те си имат един екип, който обслужва абсолютно всичките им апартаменти. Обаче, нали, голяма част от хората, за тях това не е бизнес, просто се интересуват, интересна им е печалбата. И тук е момента, в който трябва да отворим малко вратичката и към печалбата, че не трябва да влизат в тази стратегия с очаквания за някаква баснословна печалба. Хората, които практикуват стратегията Fix and Flip, се радват на 10-15% печалба, като те примерно са държали имот 6 месеца, управлявали са риск 6 месеца, защото тук става въпрос да купиш имота, да го ремонтираш и да го проведеш възможно най-бързо. Защото колко повече се разтегляш във времето, толкова повече възможността да има някаква промяна в пазара, което да се отрази на тебе негативно, е по-голяма. И една скоба, ако някой е решил да практикува стратегията Fix and Flip, винаги, според мен, трябва да има вариант Б и той е да отпусне имота под найем. Поради простата причина, че виждаш каква е геополитическата ситуация. Настъпва нещо в света, което прави така, че цените да са наполовина. Напълно възможно. Никой не го изключва това като факт. Ако нямаш вариант да задържиш имота, да го пуснеш под найем или да направиш нещо друго с него, Fix and Flip
не е за тебе. Защото всяка стратегия, колкото по-голяма доходност носи със себе си, толкова повече рискове носи със себе си. Ако не си готов да поемеш рисковете и нямаш план Б, план С, по-добре не я започвай. Ако искаш да печелиш много пари от имоти, не трябва да подхождаш алчно, а трябва да подхождаш умерено консервативно. Правя кратко прекъсване, за да спомена отново за тези от вас, които имат интерес да надградят масово. Долу в описанието може да погледнете и книгата «Тайните на имотните инвестиции», което е най-доброто четиво, писано някога на български език, относно тематиката недвижими имоти в България. В момента книгата върви с аудиоверсия, която е напълно безплатна, цялостно анимирано обучение, както и договори за няколко стотин лева, изготвени от нашият професионален адвокат. Всички тези неща са бонуси към книгата и в момента имате шанса да я закупите и с намаления, затова искам да ви подтикна да я вземете. И ако не сте доволни и това не е най-добрата книга, директно се обадете на номерът и ще ви върнем обратно сумата. Нека сега да продължим и със самият подкаст. Да, напълно съм съгласен с теб. Даже аз това много често съм го казвал и в книгата го описвам и всичките им видеа много често го казвам. Когато говорим за нашия живот, за мен е важно генерално да сме позитивни хора, тъй като така привличаме, нали? Позитивни хора и позитивни неща. Освен в нашите инвестиции, там трябва да сме много негативни, ако ще човек да каже, консервативни, защото това е пък нещо, което ни защитава, нали? И тук една вметка от моя любимец Уорън Бъфет. Да не се притесняват, че хората, някои хора си кажат, добре, ама така ще изпусна. Инвестирането не е бейсбол. В бейсбол имаш 3 страйка и си аут. Инвестирането всяка година имаш десетки страйкове. И нали, по-опасно е, нали, да допуснеш грешки, т.е. да изгубиш капитал. По-скоро бъди резервиран, изпусни 1, 2, 3, но когато, нали, замахваш, нека да е хоумрън, както се казва, да изкараш топката извън игрището. Тъй като така доста практично тръгна подкаста, много интересно, така че за да останем само за секунда на темата майстори, правя кратко прекъсване да напомня за тези от вас, които искат да закупат книгата «Тайните на имотните инвестиции». Това е най-горният линк отдолу под видеото. Книгата върви с бонус обучение на стойност 1000 лева, анимирано и напълно безплатно, което получавате в момента. Аудиоверсия на книгата за тези от вас, които предпочитат да слушат вместо да четат, както и професионален договор, изготвен от нашият адвокат за наем, който ще ви спести няколко стотин лева. И в момента книгата върви с пълна гаранция за връщане на сумата, ако това не е най-добрата книга, която сте взимали по темата. Нека сега продължим и със самия подкаст. Ти ще кажеш какво мислиш за следното нещо, така един вид хората да... Така от опитът ни, аз и моите партньори, които имаме, това е нещо доста практично, което хората могат да използват и за обратна връзка от теб ще е интересно. Когато говориш с майстор, очевидно, нали, винаги е по-добре да е опитен, ако може, нали, някой твой колега или човек, приятел да е работил с него, нали, това е най-доброто, нали, което можеш да направиш, да получиш обратна връзка, нали, това е ясно. Но отвъд това, така като една стратегия и нещо практично, което хората могат да използват, защото знаем, нали, в крайна деня майстора, подобно на всеки друг бизнес, той иска да ти вземе бизнеса, нали? Той ще ти даде обещания, които може би няма да са точно така, съответно това е риск за теб, тъй като може да те забави, ако си с ипотека, съответно, и ето искаш да правиш фикс енд флип, това масово ти променя сметките и така нататък, и е риск за теб, нали, дания човек да те бави. В същото време ти, нали, трябва по една или друга форма да можеш да се подсигуриш и съответно обикновено ние тук подхождаме, специално аз, последния начин, просто пита майстора, окей, трябва да се направи това, това и това. Колко, нали, можеш ли да го направиш, т.е. трудно ще кажеш, не, не мога, нали, казва да, мога да го направя, оттам просто го питаш колко време ще ти отнеме според теб. Оттам той ще каже, ще ми отнеме 6 месеца, например, или ще ми отнеме 3 месеца, или колкото е, няма значение. И оттам ти казваш, окей, супер, искам да сключим договор, в който точно за това време ти трябва да си свършиш работата. В крайния той е определил това време, нали, трябва да е, и ти да си окей с това време. И с този договор просто има клаузи, в които има наказания за това, че той примерно се протаква. И тук ако той се дръпне, нали, очевидно не е той твой човек. Нали. По този начин ти можеш да видиш дали той е правилният, дали не е. И така един вид да усетиш, нали, по един много мек начин изобщо дали това е правилният човек за теб. Какво мислиш ти за това? Ами, регулацията на взаимоотношенията е едно от най-важните неща във всички процеси. Поради тази причина, аз, примерно, с моите клиенти работя с договор за посредничество. Mm-hmm. Всеки трябва да знае какви права и какви задължения има в една връзка. Примерно, ако с тебе ще правим нещо дългосрочно,
ти би ли зарешил само на мъжка дума? Може би ако бяхме рицари, най-вероятно щяхме да решим на мъжката си дума. Обаче в случая живеем в един век на несигурност, където всеки подлага под съмнение всичко. Ще споделя малко от личния си опит. Аз съм сключвал договор с майстор, с юридическото му лице, в което имаше крайна цена, в което имаше крайен срок, където не спази нито едно от всичките неща, той е майстор. И фирмата, с която бях подписал договор, тя беше замразена, в смисъл няма действие, предмет на действие към момента на подписване на договор. Той някога е имал, обаче е замразил, за да не плаща данъци. Аз съм си подписал договора. Мой си е проблема, че аз не съм проверил в търговския регистър тая фирма дали е действаща или не е действаща. Обаче не винаги договора е гаранция за това, че ти ще получиш качествена услуга. Mm-hmm. Според мен, ако аз примерно днеска реша да търгувам примерно с акции, да речем, и решавам да си купя акции и влизам в една платформа, ако не намеря отзиви за нея, ако не намеря обратна връзка за хората, които са е ползвали, по-скоро бих избрал да ни я ползвам. Mm-hmm. Еми, с майсторите по същия начин. Какъв е проблема да поискаш три телефона от този майстор на последните трима човека, на които е правил ремонт? И ще му кажеш, ти си на интервю на работа, за работа при мен, не е така. Ти си работодателя, той е на интервю. Дай ме на предишните трима работодатели, образно казвам, телефоните, аз ще ги чуя и ще преценя. Тук вече се надяваш да не ти даде на майката, на брат си, на сестра си телефон, който нали, да е в този ред на мисли. Обаче, ако преди ти още при мен и ми кажеш, дай ми на последните трима клиенти телефон, аз ще дам телефоните. И те ще кажат причините да работиш с мен, причините да не работиш с мен. Така че да се хвърлим на сляпо, на доверие, примерно да дойде някой сладкодумец и просто да започнем работа с него, мисля, че едно от последните неща, което трябва да направим, особено в град като София, където за повечето бизнеси има обратна връзка от хората, които ги ползват. Да речем, в по-малките населени места, най-вероятно културата за искане на обратна връзка и препоръка за добре свършена работа или за свършена работа не е толкова добре развита, обаче това е опит, който могат да почерпят фирмите в по-малките населени места, като те доказват своите умения посредством работата, която са свършили, а не посредством договори. Защото с договори. Да. Говоряки сега за майсторите, аз така ги описвам, съответно, нали, и трябва ти великолепната четворка, нали, съответно да имаш, в това число брокер, управител, заемодател, който ти помогне така при най-добри кредитен консултант, с други думи, и съответно майстор. Та, останайки може би тук за секунда да обърнем към едно от най-важните пера, нали, често пренабрегван, но това е брокерът за мен, той е абсолютно задължителен, най-малкото според мен хората нямат много опит, които си мисля, че сами всичко могат да направят, тъй като просто телефона ще им бъде заринат от телефонни обаждания, които много често ще са доста безполезни, било то ако пуснат сами техен имот или пък ако се опитват, нали, сами да си направят нещо. Разбира се, ако човек няма работа, няма други ангажименти, може би сам ще се справи, но обикновено хората, които активно правят сделки, си имат, нали, ангажименти и доста други. Та, може би от тук да навлезем в темата. Какви трябва да са практиките на добрият брокер? Като цяло, повечето хора избягват, в смисъл не харесват брокера, и ти малко по-рано вмъкнали, че професията брокер не се ползва с добро име. Това е така, защото много хора преминават за нея за кратко време, те не дават никаква стойност на клиентите, а в същото време взимат много пари. Защото ти знаеш, брокерската комисионна е 3% без ДДС. 3,6% от 200 000 евро. Ти предстои да вземеш 7 000 евро на някой и ако ти си от 3 дена в професията и не можеш да му дадеш стойността, която може да му даде един опитен брокер, много вероятно клиентът ти остане разочарован. И оттам вече тръгва, нали, по лошото име на професията. Като цяло, ако хората как да се ориентират, как да си изберат брокер. Сега ще ти кажа някакви неща, които са много интересни от моята практика. Инвеститорите, с които работя, те продават имотите си само с един брокер. И примерно тук мога да спомена някакво имена и за инвеститори, и за брокери, обаче на изхода на сделката, когато продават, те продават само с един брокер. На входа обаче, където пазаруват, те пазаруват примерно от 10, от 15, от 20 брокера, защото до всеки брокер достига различна информация. И те винаги пазаруват имотите успоредно с брокера си. Дори да се отиши на оферта на друг брокер, те взимат брокера, който ще продава офертата, за да може да им каже след ремонта на какви пари ще може да продаде тая конкретната оферта. Тук си говорим, т.е. за една голяма фуния на входа и един много сериозен филтър за качество на изхода на сделката. Как да изберем правилно брокера? На първо място, какъв опит има брокера?
Има ли личен опит такъв? Защото сега, примерно, ако ми кажеш, не, че аз искам да инвестирам в имоти, искам, примерно, да купувам в процес на строителство, да продавам на 16 или да ремонтираме, да препродавам, аз с твоите пари ще съм много смел. Разбираш? Изключително смел ще съм. Ще купя апартаментите на цяла София, после ще ги продам по два пъти. Обаче въпросът е, аз с моите пари правил ли съм от това нещо? Капарирал ли съм в процес на строителство? Продавал ли съм преди акт 16? Как се случва целият процес? Купувал ли съм за ремонт, ремонтирал ли съм и дали съм продавал? Тоест, една от най-сигурните гаранции, че ти ще попаднеш на човек, който добре си върши работа, ако той самичък е ползвал услугата си. Тоест, ако той го практикува това нещо. Или, ако не го е практикувал, с колко такива човека го е практикувал, какви са уменията му, какво натрупване на знания и на опит и на рутина има при този човек, който стои пред тебе. Или той просто е някой, който е научил добре скриптовете си в офиса и сладкодумно става твой брокер. Ако искаш да си сигурен, в смисъл, ако планът ти е да инвестираш многократно, да си многократно част от пазара на недвижими имоти, ти винаги можеш да се свържеш с менеджерите на най-големите агенции и да кажеш, моята крайна цел, която желая да постигне, тая е тая. И когато постигна, крайната си цел, за да постигна крайната си цел, как може вие да ми помогнете? И те ти казват, ние имаме примерно той е брокер, който се занимава с тази инвестиция. Или отиваш при другия, при третия, виждаш той, в който имаш най-голямо доверие и си изграждаш една база като фуния на входа, от която да получаваш предложения. Така че това е най-сигурният начин, по който ти можеш да се гарантираш, че говориш с някой, който има опит. В противен случай, грешката, която допускат повечето клиенти е, аз ще ги спестя тия 3% на брокера, защото са много пари. Окей, много пари са. Въпрос, като влезеш в имотния портал, звъниш ли на брокери? Ако звъниш по обяви на брокери, ти ще ги похарчиш тия 3%, за да ги платиш на брокера на продавача. Какво означава брокера на продавача? Човека, който е бил нает от продавача да продаде имота му. И тук е следващ въпрос. Какъв е интересът на продавача? Той също е като интерес на купувача ли? Продавача иска най-малко обвързаност, най-висока цена, най-бърза сделка, най-много пари. Купувача това ли иска? Да даде най-много пари на някой, да му ги даде бързо и в същото време да няма ангажименти с него. По този начин, влизайки по този начин на пазара, ако целта е да спестим 3% от брокер, ние по-скоро ще платим много повече проценти под формата на компромиси и отстъпки и на скрити такси в целия процес на самата сделка. Затова, ако влизаме с идеята многократно да стоим на пазара, ние трябва правилно да си построим стратегията. По какъв начин ще пълним фунията си с имоти, как ще филтрираме имотите, които на изхода очакваме печалба от тях, кой ще ги продава, ще може ли да ги продава, кой ще ги завършва, добре ли е освен брокера, дизайнера също да види имотите и така нататък. В смисъл, то си е цял процес. Някои хора казват, правиш го прекалено сложно, за да можеш да си заслужиш 3%. Окей, нека да го направим елементарно. Звъни на една обява, купи един имот и чакай печалба. В смисъл, колкото повече внимание вкараш в един процес, толкова повече възможността ти да излезеш с добра печалба накрая е по-голяма. Тук въпросът е, не сме ли търсим печалба или просто търсим да ремонтираме един имот, защото нямаме какво да правим. Да, точно така. Напълно съм съгласен с всичките неща. Даже и в книгата там съм описал така едни въпроси, които даден инвеститор, защото тя е по-от инвестиционна гледна точка, трябва да задава на дадения брокер, за да се види дали са съвместими. Точно това, което ти казва, били ли са, ходили са по една пътека, нали, минавали ли са едни същи неща. Но ето тук също държа да добавя нещо, което много хора забравят. Защото когато става дума за брокери, се говори само страната на брокера, той е коректен ли, не е ли коректен и така нататък. Но ако се замислиме логично, ако ние искаме да се развиваме в сферата, ще ни трябва добър брокер. А добрите брокери какво имат? Те имат много клиенти, те имат добри брокери. Тоест, съответно, ако искаме добър брокер, трябва ние да сме добри към брокерите. И какво имаме предвид с това? Тоест, ние трябва да сме коректни. Ако се свържим с такъв добър брокер, ние трябва на време да му отговаряме. Нали? Ако той ни изпрати оферта, да му даваме обратна връзка. Нали? Мисля, че това тук е също една пречупна точка, където хората изобщо не се замислят и може би твоят опит от такава гледна точка да споделиш. За мен тук вече е въпрос на майндсет. Примерно, ако ние сме прекалено различни като хора, дори аз да съм много добър като брокер и ти да си уникалния инвеститор, ние няма може да се сработим като екип, защото ние тук горе жужим на различно ниво. Ако, примерно, наша ценност на морална система не съвпада, имаме разминавания, колкото и добри да сме двамата,
толкова по-малък, в смисъл, малък е шанса ние да направим нещо добро като екип. Ти ще избереш брокер, който е подобен на тебе, който мисли подобно на тебе, който би действал по същия начин като тебе. Аз съм по същия начин. Като видя, че с някой клиент коренно се разминаваме в майндсета, в морални ценностни въпроси, защото не, в рамките на един разговор от един час ти можеш да разбереш много за един човек, когато си преминал през много такива разговори. И дори да виждам потенциал аз да се взема възнаграждението, аз по-скоро не влизам в този процес поради простата причина, че като цена той може да се заслужава като пари за мене, обаче като цена и енергия, която ще ми вземе, той ще ми вземе енергията за 5 такива сделки, която аз не искам да му я дам. Защото тогава вече цената става прекалено ниска. Така че тук това, което може да помогне да се разреши въпроса е да се срещнеш с няколко човека. Защото измежду тия няколко човека ти ще можеш да видиш той, който ти дава най-много опит, той, който ти дава най-много сигурност, той, който ти дава най-много стойност, с този, с който се чувстваш сигурен ти. Защото това, което си говорихме в началото, в една инвестиция е добра, когато се чувстваш спокоен с нея. Ако ти я мислиш през цялото време, тя може да носи някаква доходност, обаче тя ти взема толкова енергия, че не се знае дали доходността, която ти е донесла, е, се заслужава. Така че, когато влизаш да правиш избора на брокер, еми, влез, срещни се с 10 човека, срещни се с 15 човека. Виж ги как разсъждават, виж ги как мислят, виж ги как живеят, виж ги как инвестират, виж каква е гледната им точка за бизнеса, през какво са преминали, виж какъв е опитът им и си избери един от тях. Според мен със всеки един професионалист, ако работиш по този начин, без значение дали е брокер, дали е адвокат, защото адвокат също е много важно перо в сделките с недвижими имоти, въпросът е, че тук трябва да сложим едно разграничение. Работа на адвоката започва, когато работата на брокера свърши. Тоест, брокерът е един ускорител. Ако ти самостоятелно, днеска излизайки на пазара, можеш да достигнеш до 3 предложения, с мен ще достигнеш до 5, което означава, че ти ще видиш 40% повече предложения и ще бъдеш много по-сигурен в твоя избор, че това е правилният избор. Брокерът е ускорител. Така е при купувача, така е при продавача. Той създава предпоставки за повече сделки. Брокерът не е човек, който вали удостоверение за тежести. Брокерът не е човек, който обезпечава юридически сделката. Брокерът се свършва работа. Той намира кой да купи имота или той намира в смисъл, кой да купи имота при продавача или кой имот да си купи купувача. Брокерът намира крайния резултат и след това влиза вече юриста. Така че адвоката, ако си го избираш по същия начин, дизайнера, майсторите, абсолютно всичко, екипа с който работиш, ти ще сглобиш едно много силно ядро, което е много малко вероятно да те предаде. Наистина така е много конкретика, така че страхотно. Също сега, ако се обърнем вече по от самия пазар, говоряки за пазара, как разглеждаш развитието на Софийския пазар, може би през последните една-две години? Да, ясно и много се покачи, но къде виждаш в момента интересни възможности, в кои райони и може би да поговорим как оценяваш моментната пазарна конюнктура с лихвите, търсенето, защото имаш пряк опит. Ако съм стандартния брокер, ще ти кажа отиди купи в Еликовис квартал. Аз не съм стандартния брокер, затова съм си кръстил и подкаст е различния брокер, защото се опитвам да погледна нещата по различен начин. Какво означава интересна възможност? Защото за голяма част от зрителите интересна възможност може би е нещо, от което може в рамките от 6 до 12 месеца да изкара бързи пари. Или в рамките на 10 години да изкара добри пари. Или в рамките на следващите 20 години той да изкара добри пари. Тоест, времето, в което ти ще държиш имота, определя къде ти можеш да намериш добрата инвестиция. Или най-лесният отговор, който мога да ти дам на този въпрос е в новосъздаващите се квартали. Помниш ли каква беше Младост преди 10 години? Малинов го нямаше, половината метростанции го нямаше, Геритич парк го нямаше. Околовръсното стигаше до едно смешно кръгово, където е един посочен път продължаваш към Горубрене. С развитието на квартала цените се покачиха. Тоест инфраструктурата допринася цената ти да порасне. Или с други думи, ти на входа си гарантираш сделката, обаче ако ще държиш за дълго време имота, еми огледай се в квартала, в който инфраструктурата не е развита. Сега може да засегна някои хора, обаче аз примерно квартали като Кръстова Вада и Манастирски Ливади не ги разбирам. Защото те не са уредени за комфортно живеене. Всеки от зрителите може да отиде да се разходи в Кръстова Вада и пеша с автомобил в 6 часа вечерта и може да отиде в Докторски паметник да се разходи в 6 часа вечерта и с автомобил и пеша.
смисъл, двата квартала носят съвсем различна вибрация, съвсем различно усещане и съвсем различен начин на живот. Така че един от кварталите, които има доста голяма перспектива за мен, това е Малинова долина. Поради простата причина, че там допред няколко години имаше мораториум за строителство, докато се направи целият ПУП. И когато се изработи целият ПУП, тогава квартал почна да се застроява. Затова сега изглежда като оргазъм за брокери. Там е кран до кран и виждаш как никнат хиляди квадратни метри. Обаче там е квартал, в който ако в момента купиш имот с дългосрочно намерение, има възможност да спечели, защото те първо предстои да се изградат улици, детски градини, автобусни спирки, да квартала стане все по-интересен. Плюс нови спирки на метрото, неща, които осезаемо оказват влияние върху цените на имотите. Така че това е един от кварталите, в който го виждам, обаче пак казвам, в дългосрочен аспект. Защото ако го купуваш с идеята от 6 до 12 месеца или до 24 месеца да направиш някакви пари, този квартал може да е нож с две остриета, поради простата причина, че ти пък там вече имаш много голяма конкуренция. Мисля, че тая година наградата на, на събитието на строителните предприемачи, където обявяваха едно от събитията, казаха, че в Малинова долина квадратните метри, които се строят през 22 година, са повече отколкото в Пловдив. Така че в дългосрочен аспект има перспектива наистина там да реализираш печалба от покачването на инфраструктурата. Защото ако купиш в Лозенец, кажи ми какво може да се направи в Лозенец, в инфраструктурен план, което да ти донесе добавена стоеност, без ти да бъркаш в джоба си за тази да. Добавена стоеност. Въпросът е там в Малинова долина вече е голямата конкуренция и как ти ще управляваш този процес. Защото ако купуваш имота на ръба, т.е. с парите си на ръба, участваш с прекалено малко пари, това означава, че към банката ще имаш прекалено голяма вноска. И ако имаш прекалено голяма вноска в банката и в същото време имаш голяма конкуренция в района, давайки имота под найем, ти ще имаш по-ниска наемна цена, поради простата причина, че конкуренцията оказва влияние върху наемната ти цена. И тук въпрос е, ако аз купувам с идеята да го продам след 15 или 20 години, това е добро решение, защото там ще се покачи стоеността. Въпросът е обаче какво става, ако наемната цена не покрива ипотеката. Имам ли възможност аз да доплащам? И тук направо влизам в следващия въпрос. Лошо ли е ти да доплащаш? Еми, лично според мен не е лошо. Зрителя може да каже, на тебе ти е изгодно, защото с това си изкараш прехраната. Нали? Уорън Бъфет беше казал, не питай фризьора си дали си за прическа. Не питай браснаря, да, дали трябва да прави брадата. Това точно така, защото той е най-зависимия в този бизнес. Да. И в този ред на мисли, доплащането, ако го погледнеш през призмата на 20 години, ти в рамките на 20 години, ако си платил 40% от стоеността на този имот, под формата на доплащане, под формата на пропуснати месеци, под формата на комисионни, под формата на данъци, под формата на смяна на електроуреди, след наематели и така нататък, ти след 20 години имаш 100% от този имот, нали? А в същото време си участвал с 40% от парите. В крайна сметка наистина ли е пасив? То може би тук просто така, така ти го засегна. Според теб, жилището, в което човек живее, нали, това, ако се учим от нали, Робърт Киосаки от книгата му, е от жилище, в което живеем, очевидно е пасивно. Все пак да те питам, нали, за повечето от опитът ти от българите, които купуват имоти, и те ли така го гледат, или по-скоро тук българи на обратното, нали, дори актива, в който той живее, т.е. имота, в който живее, го гледа като актив. Какво е твоето мнение относно това? Тук по-скоро трябва да погледнем в процентно съотношение каква част от хората гледат на имота като нещо, с което да търгуват. Защото ако гледаш на нещо, с което да търгуваш, тогава вече ти можеш да го оцениш като пасив или актив. Обаче, ако го купуваш с идеята цял живот да го ползваш и след това да го оставиш на децата си, за тебе може би ще е пасив, обаче за тях ще е актив 110%. Да. Пречупвам през призмата на Робърт Киосаки, много малко инвестиции могат да се нарекат актив, поради простата причина, че за него идеята е той да вземе пари. Аз, примерно, Нейчо, вземам пари от тебе, Божидар, с които купувам имот от лицето Хикс, давам на лицето Y имота под наем, с наемната вноска връщам заема, който съм вземал от тебе и на мен ми остава печалба. Тук си говорим, т.е. аз участвам с 0 лева и в същото време имам доходност. Еми то погледнато по този начин в София инвестиции няма. В смисъл всичко е пасиви. Аз съм си правил една статистика с помощта на имотни портали и съм си вадил средни цени за имоти, които са били примерно към 2000-та година. Най-далече като срок. Статистиката си я правих през 2020. Ако ти 2000-та година си купил имот
и си го купил с 110% финансиране от страна на банката, т.е. нямал си пари за самоучастие, нямал си пари за разходи в сделката, което е една от най-големите глупости, обаче ако искаш, после ще влезем в тая дълбочина. Ако си купил с 110% 2000-та година имот и 2020-та година продадеш този имот, ти покриваш всички пари, които си платил като вноски към банката през тия 20 години, реализираш минимална печалба и в същото време ти остава, че 20 години си живял безплатно. Защото ти като възстановиш обратно всички пари, които си дал към банката, значи на тебе ти остават парите, които са за поддръжка. Обаче един имот, колко често правиш големи ремонти? Кухня правиш, наречем, ако похарчиш повече пари, кухня правиш на 20 години един път. В старите апартаменти виждаме кухни на 50 години. Така че един имот дали е актив или е пасив, зависи кой е човека, който тълкува това дали е актив или пасив. Аз примерно да ти кажа, имота е пасив. Аз ще дам 1500 причини, поради които смятам, че имота не е пасив. Човека, който продава за страховки, най-вероятно ще даде 1500 варианта, заради които имота е пасив. Така че аз мога да използвам такива примери много, които аз съм ги правил за себе си, в които, нали, лично според мен няма как да го нарека пасив, щом след 20 години изплащане, аз с продажбата, пак казвам, ползвам цифри само от порталите. Покупната цена я ползвам от порталите и продажната цена я ползвам от порталите. Средна цена към 2000-та година, средна цена към 2020-та година. Калкулатор, средна лихва и ГПР 5% за целия период на кредита. Където знаем, нали, че след 2013-та година той е доста под 5%. Обаче взимам 5% стоеност, за да мога да обера предишните по-високи проценти. И с една така бакалска сметка, както се казва, в рамките на един час, ти можеш да видиш, че 20 години си живял безплатно. Ти не си плащал за покрив. Защото, нали, ти имаш варианта или да плащаш ипотека, или да плащаш найем. Обаче, твоя подслон има неговата цена. Или да живееш преродилица, не, това вече е една друга тема. А според теб винаги ли, пак то зависи от човек до човек, но генерално според теб твоя опит, когато работим с ипотечно финансиране или цяло финансиране от банка, срокът на кредита, хубаво ли, какво е по-добре според теб? Хората да целят по малък негативен паричен поток, т.е. да изкарат кредита за 30 години или съответно така да, ако могат, да прежалят, нали, по-голям негативен паричен поток днес, но по-бързо така да изплащат главницата и да не трупат толкова лихви. Ще ти кажа каква е моята философия и ще се аргументирам, ако някой се познае в нея. Ще споделя и мнение от гостя в моя подкаст, които от 20 години работят в кредитирането. Моята философия е тая, че аз искам да имам възможно най-малка вноска днес, което означава, че аз ще имам възможно най-дълъг период за кредита, което означава, че аз ще плата възможно най-много лихви. Защо искам да имам възможно най-малка вноска днес? Защото аз, примерно, не съм на фиксиран доход. И да речем, моя доход аз мога да го управлявам. Искам парите, които ми остават, да имам избора какво да ги правя. Ако нямам какво да ги правя, да ги заделя един път в годината, да ги вкарам в главницата и да скъся срока на кредита. Ако нямам по-добро решение за тях. Това е причината. За да имам повече пари, с които аз да оперирам днес. Дори го погледна чисто от призмата на социалния живот, да разполагам с повече. Защото представи си ти един живот, да изплащаш примерно една ипотека вместо за 30, да изплатиш за 15 години, обаче детето ти като ти каже спонтанно, татко, искаме тая говоряща играчка и ти знаеш, че тия 50 лева, която струва тая говоряща играчка, ще изкарат извън бюджета ти и да кажеш, ами не, по-нататък ще я купим, нали, баба ти като даде пари или нещо такова. Мен лично тия неща много биха му подтиснали и биха му направили да съм по-неефективен в ежедневието си. Така че аз търся възможно най-малка вноска, обаче това е добре за хората, които имат някаква финансова дисциплина, ако са с добри доходи. Защото ако имаш добър доход, ти, управлявайки този доход, може да погасиш и да скъсяваш периода на кредита си и да запазваш ниската вноска. А да си сложиш една висока вноска на входа на сделката, да направиш за 15 години, представи си, покачват се лихвените проценти, при тебе е много по-осезаемо. И ако ти си напуснал или си сменил работа, вече нямаш възможност да преструктурираш сделката си. Поради простата причина, че вече може да не си толкова атрактивен. Към момента на теглянето на кредита ти си атрактивен за банката. Еми, направи си възможно най-лек процес за тебе. Направи си вноската 25-20% от месечния ти доход и управлявай парите си разумно.
с остатъка, който примерно ти остава, не запълва и мисловни дупки, а го управлява в полза на кредита си. По този начин се застраховаш, че в неблагоприятни моменти буфера, който ще е необходим, за да закърпиш положението, ще е много по-малък. Така че, предвиждайки абсолютно всичко, аз бих избрал възможно най-дълга вноска на кредита, именно за да мога да имам по-лесно да създам буфера, който аз имам, за да мога да имам някакво спокойствие, че примерно ако става нетрудоспособен. Защото нали, кредита и цената на апартамента си гарантираш на входа на сделката. Кредита си го гарантираш за 30 години. Следващите 30 години ще може да правиш това, което правиш. Ще може да печелиш тия пари, които може да печелиш. Това не може да си го гарантираш. Затова създаваш буфер и управляваш парите, които към момента получаваш по такъв начин, че внасяйки, скъсявайки периода, ти си отваряш една вратичка. Ако нямаш възможност да плащаш, пак да удължиш периода и още да ти падне вноската. Разбираш? В смисъл, процесът с управление на кредита е, той е елементарен. Услугата кредитен посредник е безплатна. Тоест, ти може да излезеш на пазара, както си избираш брокер, по същия начин да си избереш кредитен посредник. Клиентите казват, вие кредитните посредници, нали, банката ви плаща, вие гледате нейния интерес. Не бе, аз гледам твой интерес, защото всяка банка ми плаща едно и също. Всяка банка ми плаща един и същ процент от цената на твоя кредит. Обаче, дали ти ще се върнеш да пазаруваш пак от моя магазин? Дали ти ще пратиш приятелите си да пазаруват от моя магазин, да ползват моите услуги? Това вече е въпрос, нали, на каква услуга аз ще дам. Така че в мой интерес е, аз ти давам възможно най-добрата услуга. Тихомир Тошев, той е собственик на Credit Center, в епизода с мене, сподели, че средното време, заради което българина изплаща кредита си, е 12 години. Ипотечния кредит. Тоест, служи си големия период и ти в процеса на изплащането ще се стегнеш и ще си изплатиш кредита по-бързо. Направи така обаче, че всички процеси в ежедневието ти днеска да са ти лесни, да не те тормозят. Защото ако си на ръба и ако се задъхваш постоянно, при едни форс-мажорни обстоятелства, много по-лесно ти ще станеш некоректен платец и ще почнеш да разказваш как банките дават кредити, за да може да взимат имоти. Да. Тук също е интересна вметка също за хората. Когато се изтегли такъв тип кредит, във времето реално пак един вид, нали, системата работи не срещу нас, а за нас, тъй като реално инфлацията обесценява сумата, която сме изтегли. В същото време инфлацията кара така, че нашите доходи да стават по-високи във времето и стига, нали, лихвите да не се покажат изключително рязко. Съответно, това е нещо, което е страхотно за нас, тъй като по този и двата начина печелиме от това. Оставяйки на темата за финансиране, лихви, на база на опита ти, хора, с които ти си разговарял в индустрията, всеобщото мнение да споделиш обратна връзка относно лихвите в момента, исторически ниски за България. Твоето мнение, така ли ще останат? Ами, аз прогнози избягвам да давам. Поради простата причина, че ти си човек, който се докосва до много хора. Аз последните една-две години съм човек, който се докосва до много хора и нашата прогноза може да създаде очаквания и да подтикне някой да предприеме действия или да не предприеме действия. Няма универсално решение. Европейската централна банка преди дни реши следващите две години да замрази лихвите. В смисъл, преди дни, като се излучи подкаста, вече ще е минало, да речем, около месец. Обаче тя реши да замрази лихвите. Според тебе, като човек, който наблюдава пазара на имоти отстрани, ти как мислиш, че това ще повлияе на пазара за имоти? Ами при всяко положение, то тук важна вметка, само все пак да вметнем, в момента има така една дивергенция, т.е. по-прости разминаване между това, което прави Европейска централна банка и България. Просто в момента има свръхликвидност в банките, 72 милиарда има по последни данни на БНБ, в влогове на юридически и физически лица и просто те лихвите ще се покачат тогава, когато няма пари. Нали, банките, когато имат много пари, има много предлагане съответно и лихвите са ниски. Нали, в момент, в който тези пари тръгнат да излизат, тогава те евентуално биха вдигнали лихвите. Но при всяко положение стига лихвите да са замразени, да не се покачат. Очевидно това е по-добре за имотния пазар, тъй като дава на имотния инвеститор, а и на купувач, един вид предсказуемост, а хората се... Нали, във всеки един пазар хората се безпокоят най-много от нещо така непредвидени форс-мажорни обстоятелства. За да се застраховам, бих подкрепил това, което казваш, като кажа, че днеса има предпоставките да си мислим, че пазара ще се успокои и ще се балансира. Да речем,
това нещо дава някакво спокойствие. Обаче, когато теглиш кредит или си купуваш имот, ти не трябва да ориентираш покупката си спрямо лихвите. Лихвите са ниски, страхотно, момента е перфектен да си купя имот. Да, обаче аз съм касиер, нямам никакви умения и вноската ми ще е 70% от дохода ми. Тотална глупост. Лихвите са ниски и ти не си готов за сделка и по-добре не влезе в този пазар. Ти си готов за сделка, когато заемът ти е 30% от месечния ти доход. Когато уменията, които имаш, ти позволяват, когато излезеш обратно на пазара на труда, ти да си атрактивен. Защото ако ти работиш на бензиностанция или си касиер в магазин, упражнявал съм ги и двете професии. И на бензиностанция съм работил, и в магазин съм работил. Там ти си лесно заменяем. Ти си едно зъбно колело, което утре казваш нещо накриво на някой и следващия човек, който може да прави това движение, да търка стокия над скенер, да замества и ти взима парите. Ако това са уменията ти да изкарваш пари, ти не си готов за големи вноски по кредита, без значение какви са лихвените нива на банките. Тоест, управлявай процеса по покупката на имота спрямо твоите възможности и твоя потенциал. Не спрямо външните условия, защото те външните условия винаги ще се променят. Да, те са макро неща, да. Това да наблегнем, т.е. не може да ги контролираме, да. Нека да се фокусираме върху нещата, които можем, така че много браво. Именно, аз ще направя още една метка, защото аз постоянно се срещам с хора. При няколко дни се срещнах с едно момче, което беше на 20 години, което смяташе, че вече е настъпил имота, да има момента да има собствен имот. Това е не, момента, в който брокера се чувства щастлив, обаче добрият брокер цъка лампата в стаята и кара клиента да отиде да живее под найем. Поради простата причина, че той изкупи собствен имот, трябваше да комбинира няколко кредита. Два потребителски един ипотечен, което правеше вноската му 2600 лева, като същия имот той може да го наеме за 1000 лева. Тук вече една такава аритметика ти казва, абе, отиди под найем, а пък с парите, които имаш, купи някакъв имот, който да дадеш под найем. Който да не ти струва 2600 на месец, който примерно да ти струва 800 000 лева на месец. Просто ако искаш наистина да почнеш да придобиваш някаква собственост. Аз затова винаги съм ориентирал хората, с които работя, да не мерят пулса на пазара по това каква е лихвата. Лихвата е 2%, момента е да купуваме. Цените са момента, високи, момента е да продаваме. Не. Момент е да продаваш, когато имаш в какво да преместиш парите си. Момента е да купуваш тогава, когато можеш да си го позволиш. Ако нямаш какво да правиш парите си, и алчността е това, което води на пазара, еми по-добре не излезе на него, защото ти го изкривяваш и няма да вземеш това, което очакваш. Добре, а относно, да, това също е интересно, може би да останем за секунда тук. Ти спомена тези 30%, нали, да е съответно вноската по кредита, да е приблизително 30%. Тук също да натъртим на хората, може би е добре, че това също не само, че е добре за теб и ти дава сигурност от страна на теб самия, а и това те предразполага просто да имаш много по-добри условия спрямо банката и да изискваш много повече твоето. Горе-долу, на база на твоята практика, тъй като ти упражняваш и услуги като кредитен консултант, което е супер, какъв е опитът горе-долу? Точно това се стремат хората, нали? Винаги да имат повече сила пред банката, нали? Но пак ти дай твоята обратна. Една голяма част от хората наистина се опитват да балансират и да влязат в някакви разумни граници. То 30%, които гоним... Това е доста разумно, да, нали? Така, да, гоним този процент, за да може да се застраховаме, че в неблагоприятни обстоятелства, когато лихвата се покачи, дори вноската да стане 40% от дохода ти, ти пак можеш да закърпиш положението и няма да изпаднеш в някаква крайна нужда. Това е причината да ги гоним тия 30%. А иначе, винаги ги има уния хора, които искат да направят покупка, финансирайки я с 70% от дохода си, така да го кажа. Вноска, която е 70% от дохода им, да вземат пари от банката под формата на всякакви кредити. Най-лошото е, че ще срещнат хора, които ще се съгласят да направят това нещо с тях. И вече, благодарение на тия хора, нали, те също допринасят за така позитивното настроение на всички към брокерите. Да. Добре. От страна на... когато говорим от инвестиционна гледна точка, нека така да останаме, в момента това, което наблюдаваме последните, така, след пандемията особено, е изместване на така две тенденции. Едната тенденция от малко по-малки, може би номер едно така по покупки да било двустайните, сега се измества по-към тристайни. Също така все по-голям интерес, подобно на Западна Европа, нали, хора с по-големи заможности искат да живеят леко така извън вече рамките на
на столицата, т.е. на 10-20 км. Твоето наблюдение относно тези тенденции, опитът ти специално, предполагам си, имал най-малко точно такива клиенти, които се сменят от едно на друго и вече има по-голям интерес там. Фокуса към по-големите имоти, той като според мен не се е променил, той се е запазил. Просто интересът към малките имоти намаля, защото колкото по-несигурни стават времената, толкова повече очността отстъпва. Защото ти като имаш един несигурен пазар, примерно 2018-2019 година, когато имаш една сигурност и едно спокойствие, хората бяха много по-склонни да влязат в сделка, примерно на разрешително за строеж, да излязат на акт 14, да излязат на акт 15 от тази сделка, докато в момента тия рискови играчи са много по-малък процент. Поради простата причина, че ти примерно между акт 14 и акт 15 на една средно голяма сграда имаш година, година и половина период. А това е много голям период, пак се връщаме към геополитическата ситуация, нещо, което може да ти промени ситуацията. Иначе има квартали, в които се наблюдава търсене на определен тип имоти. Аз имам връзка с доста строители и инвеститори и наблюдавам доста проекти, които в първоначална фаза бяха предвидени да бъдат предимно двустайни и по-малко тристайни апартаменти. Обаче като видяха, че запитванията са, абе моля купа два двустайни да ги обединява в един голям, и те се преправяха цялата концепция за сградата, за да могат реално да задоволят нуждата на потребителя. Така че по-скоро квартала ще ориентира какъв тип имоти можеш да срещнеш в новите сгради. Защото примерно в Младост, в Лозенец, в Исток, в Геомилев, това са квартали, които предимно привличат семейства. И строителите, които правят новите сгради, те се опитват да задоволят нуждите на семействата, като да им дадат по-голям имот, в който по възможност да има стая, в която да се работи, да се ползва като работно помещение и по възможност поне две места за паркиране. Един от последните примери, за които чух, е сграда с 30 апартамента и 90 парко места. Има, винаги в пазара си има различни отклонения, обаче определено след COVID се наблюдава едно доста сериозно затихване на малките квадратури. Преди хората бяха много по-склонни да купят малка квадратура, ползвайки имота за спане и за работа. Т.е. да не търсят комфорта в него. Обаче COVID допринесе на това да се сетим, нали, че ние можем да правим много повече неща вкъщи, и за да ги правим, имота трябва да ни позволява това нещо. Да. Също да споделим, може би тук ще е много полезно, твоята практика относно това, че все повече и повече става интересно покупките на зелено, особено вече последните години. Между другото, интересно е, не всеки знае, в Америка това е забранено, няма такава практика да покупки на зелено. За разлика пък от Китай, където примерно там е голяма и голям проблем, нали, взимат се по-лесно пари, строители бягат и така нататък. Последните години тук няма много истории на... Има, разбира се, но няма, не са толкова много строителите, които не успяват да завършат проектите си, което е супер, нали, от тази гледна точка. Пазара се развива, нали, все по- и по-европейски ставаме. Твоето мнение относно това, така tips and tricks, както се казва, нали, на полезни неща, които можеш ти да споделиш от твоята практика с хората, какво да гледат относно строителя, строежа, винаги ли историята е най-важно и така. Тук пак опираме до крайната цел, която си поставил. Това нещо ще даде една много добра форма на самата сделка и ще знаеш в какво русло да я вкараш. Поради простата причина, че ти ако го купуваш на разрешително за строеж, или както ние брокерите го наричаме, на мръсно зелено. Това е преди разрешително за строеж, където ти го купуваш с риска, че примерно след разрешително за строеж може да има някаква промяна в архитектурата и ти си каприрал 65 квадрата, обаче той е станал 72 или е станал 58. И преди разрешително за строеж, ти носиш още малко рискове, обаче за да получаваш още по-благоприятна цена. Това е нещо, което съветвам зрителите да не правят. За покупка на зелено, ако целта е да изкараш някакви пари за една-две години, там по-скоро трябва да внимаваш с схемата на плащане и с други условности в самия договор. Обаче, ако целта е да държиш имота дълго време, аз там по-скоро бих търсил кой го строи. Защото в доста голяма част от кварталите сме свидетели на много сгради, които на 10-та година изглеждат отчаяващо и хора казват, виж, новото строителство изглежда по-зле от панела. Тук е момента, в който да кажем, нали, има българин и българин, има ново строителство и ново строителство. Когато ти си спестил от пари при покупката, няма как да очакваш качество на сградата. Има много нови строителства, които и след 30 години те стоят уникални. В смисъл, те са били нови преди 30, обаче към момента сградата изглежда по уникален начин. Така че, ако идеята ти е да го държиш този имот,
Аз тук бих посъветвал купувача да види кой е строителя, каква ще е сградата, за да може да си прецени примерно след 15 или 20 години къде ще се намира справа конкуренцията. Защото ти, планирайки една покупка, ти трябва да се ориентираш каква ти е конкуренцията. Затова казвам да си определиш правилно крайната цел. Казвам сега пример. Решаваш да купуваш имот, който ще проведеш след година и половина, т.е. купуваш на разрешено за строеж, продаваш след акт 14. Сграда, в която има 800 апартамента. Добро решение ли? Еми, дори да я строят някои от големите фирми в София, за мен не е добро решение, защото самата сграда създава предпоставки да има много като тебе вътре влезе с това намерение, което означава, че ти пак ще имаш по-голяма конкуренция след година и половина и което означава, че пак няма да реализираш печалбата. И ако ти нямаш вариант Б да задържиш имота и да правиш нещо друго с него, възможността да изревеш е много голяма. Като ако, примерно, целта ти е да купиш имот, ти в момента си на 30, да речем да е живот и здраве до година, по до година, вече ставаш баща. И казваш тия пари, той е имот го купувам за моето дете, той ще му е старта в живота, след 20 години му давам ключа и аз искам да му дам нещо, което да е ценно след 20 години. Отиди при големите и си купи качествен имот. Защото, нали, колкото и да казваме, абе, ери коя си фирма, продават много скъпо, отиди им виж сградите, които са на 15 години, как изглеждат и си прецени дали ти искаш след 15 години сградата изглежда по този начин. И после отиди и виж сградите, които са били евтини, 15 години по-късно вече как изглеждат. Така че крайната цел е главното нещо, което определя как да подходиш към сделката. Тоест, ако имаш къс период, в който искаш да изгледаш сделката, търсиш сграда с малко наброя апартаменти, за да нямаш голяма конкуренция. Като търсиш за дълго време да задържаш имота, т.е. целта ти не е да правиш печалба за година и половина, тогава търсиш име, качество на построяването, фасада, облик, конкуренция в квартала. Това е най-общо казано. Иначе за хората, които искат на добър флаг в сделката си, лично аз се ориентирам по схемите на плащане. Ако един строител гледа да събере 80-90% от капитала, преди да сградата да взема разрешено за ползване, или как беше, най-желания акт след сексуалния акт 16. Ако строителят гледа да събере всичките пари преди акт 16, то 80-90% от парите, аз по-скоро бих се замислил. Поради просто причина, че там изпитвам някаква несигурност. Има строителни фирми, които имат десетки хиляди квадратни метри, РЗП на акт 15, което очаква акт 16. Така че, има болни въпроси тук. И един от начините, по които може да се застраховаме, че ние няма да бъдем при уния болните теми, е схемата на плащане. Плати 20-30% на входа на сделката, без значение кога влизаш. Дали е на разрешено за строеж, дали е на акт 14, дали е на акт 15. И останалите 70-80% ги плати след акт 16. В тия 20-30%, които плащаш в началото, там е няма печалбата на строителя. Печалбата на строителя е в уния 70-80%, които са накрая. Така че, това е най-базовия филтър, който може да използва всеки. Виж схемата за плащане. И след това вече, каква е моята цел? Да държа или да търгувам? Да, супер. Като финал, един така икономически въпрос, който засяга обаче според мен доста пряко имотните инвестиции тук в България. Това е въпроса за еврото, дали България да влезне или не. Съответно, преобръщайки го от призмата на имотите, дали е добре за имотите България да влезне в еврото или не, какво е твоето мнение? Пак, говоря си го със силно с немалко хора. С много хора, с доста твои гости съм го говорил и в моя подкаст, и в лични разговори. Като цяло, според мен, ако приемем еврото, ще протекат благоприятни процеси за нашия пазар. Защото дори и нашите банки да изпитат някакво затруднение, те ще имат достъп до ресурс на по-ниска цена. Като в другия случай, нали, ресурса да запълнят банките своите недостиг, примерно, ще им струва повече пари, което означава, че накрая някакъв клиент ще му е по-скъпо. Въпросът обаче е дали всички процеси, които следват по интеграцията на използването на еврото като официален платежен инструмент, няма да се съпъстваме с много други проблеми. Защото това, което мене ме притеснява, е възможността за спекулации. Защото ние имаме Хитър Петър, ние имаме Андрешко, казвам го с добра конотация, обаче ние сме Хитър Петър и Андрешко един до друг на улицата. И като вкарат еврото, всеки според мен ще се възползва по един или друг начин, той да се облагодетелства малко повече от, да речем, новите обстоятелства. И докато
то влезе като хората, в смисъл, докато почне да се използва като хората, ще има някакви неприятни моменти. Така че за еврото изпитвам смесени чувства. Аз не съм в никой от крайностите. Следя всички мнения, виждам ползите от него, виждам недостатъците от него. Единственото, което ме притеснява е как ще се интегрира в използване и хората, които ще го направят, дали имат умението да интегрират експлоатацията на еврото в полза на хората, които са най-долу на пирамидата, или по-скоро ще ги да закърпят в някоя друга вила някъде. Нещо много се радвам, че покрихме всичките неща. Покрихме на пирамидата на Масло, на нуждите, как се казва, почнахме от дъното и имотния пазар, така че това е нещо наистина уникално. За мен така беше много интересен разговор, през призмата, разбира се, на погледа на зрителите, така че вярвам и на тях. Не споменахме, долу ще сложим линковете за подкаста ти, също събитие ще организираш, ако искаш да разкажем малко за него. Да, на 8 декември, на 8 февруари в зала 3 на НДК организирам национална брокерска конференция, където ще съберем 1000 плюс брокери, като целта е брокери, практици да почерпят с опита си всички останали брокери. Аз не мога да я организирам самостоятелно, защото в смисъл организираме с едни от най-големите агенции в целия бизнес. Те ме се довериха в организацията на този процес. Те ми помагат в това да излучим най-добрите кадри. Това са брокери, които правят много добри печалби. Това са брокери, които инвестират. Това са брокери с фен-клуб от клиенти. Брокери, които могат да покажат другото лице на брокера. Като целта на събитието е всеки, който е в бранша или има интерес към бранша, той да се включи и да види как може да добави екстра стойност в неговата услуга по такъв начин, че клиента му да бъде доволен и в същото време това да има добавена стойност за него, защото няма как ти да добавиш стойност в един продукт без това по една или друга форма да се възвърне към тебе. Дали ще е комисионни, дали ще е препоръки на клиенти. Въпросът е ние брокерите да с повече опит да помогнем на брокерите с по-малко опит да видят, че има светлина в тунела. Не е само фалшиви обяви, не е само невдигане на телефона, не е имото, за който се обаждат и го няма, имаме един друг. Имаме много брокери, които са буквално в космоса. Да. Това звучи супер, сигурен съм, че има немалко инвеститори там, така че ще видя аз как съм от графика. Линкове за събитието ще сложим отдолу и аз ще постарая, ако може, разбира се, и аз да дойда с някои от екипа ми, ще е изключително интересно. Имаш подарък билет от мен. Е, супер, страхотно, благодаря ти, Нечо. Еми, надявам се и на хората да им е харесало. Благодаря за това, че останахте до края. Нечо, и ти, ако искаш финални думи, някакъв призив да направиш. Ами, както казах малко по-рано, подхождайки към пазара на имоти, най-добре ще е да подходите консервативно. Много пъти наглед апетитните сделки са не толкова апетитни, като влезеш в дълбочина. Ако смятате, че брокера е кофти, да, той е кофти. Ако смятате, че брокера е супер помощ, да, той е супер помощ. Така че вие сами избирате как да подходите към пазара и какъв крайен резултат да получите. Благодаря много за поканата. Мерси и аз. Довиждане на всички и до следващия път.